Знаете ли, че в сърцето на София, само на 400 метра от метростанция Сердика и 500 метра от Министерския съвет се намира шоурумът на Десант? Ние сме производители на интериорни врати. В родния ни град Плевен се намира фабриката, където всяка заявка се изготвя индивидуално, а тук в София може да видите всеки наш проект на живо. Заредили сме шоурумът с възможно най-много врати, за да се докоснете до възможно най-много варианти. Нашата фирма е на българския пазар от над 14 години, а преди 5 започнахме работа и като производители. Ние никога не чуваме "този цвят го нямате", защото имаме всичко, за което може да си помислите. Нашето производство започна с обикновени врати, но към днешна дата сме водеща компания на пазара за новостите. Можем да ви предложим двулицева алуминиева врата, врата с стъкло триплекс, въртяща се врата, както и врата хармоника. Също така предлагаме и скрити 3D панти, а пред вас са почти всички цветови комбинации, с които разполагаме. Можем да боядисаме също така врата в цвят плорал. Разполагаме с камера за боядисване в град Плевен и машина, с която можем да фрезоваме всякакви орнаменти на вашите врати.